Еде. Натам. Айде натисни педала. Изправи сега волана и гледай напред. Изправи го, бе. Така. Изправи волана и гледай направо къде караш. Така, насам. Еми. Тук, Еми. Абе, какво правиш, бе? Айде натисни педала. Гледай направо. Стой. Дигни крака. Дай, то ще се мога. Добре. Не пипей ръчката. Хайде натисни педала. Дръж волана. Волана дръж и направо карай. Завой сега. Виж, правиме завой. Дай насам. Хайде. Леко. Изправи. Изправи волана. Бе. Така. Хайде. Дай насам. Към мен. Волана към мен. Еми, завърти към мен. Леко. Айде, дигай крака сега. Спри. Ще спреш ли? Не? Изправи волана. Ма не дей така да караш. Дигни крачето. Дигни крака, бе, ми. Абе, ей. Напред. Така. Айде, давай се. Давай. Изправи волана. Сега направо. Не хубаво като можеш, ма гледай къде караш, изправи. Де да криволичиш.